Здравейте отново в Ethical World TV. Тук сме с Лора Сенова и аз, Александра Кантарели, и ще си говорим за това каква е мисията на нашата телевизия, към кого е насочен проектът, кой може да се включи и какво целим с предаванията, които правим. Така че, Лора, нека да започваме. Искаш ли да кажеш първо в най-обща рамка каква е целта за изграждане на моста между фирмите и инфлуенсърите, какво искаме да постигнем с това? С Ethical TV ние целим да дадем трибуна на хората, които имат мисия, които имат смисъл и са готови да кажат нещо стойностно. Искаме да срещнем бизнесите с етичните инфлуенсъри, тези, които имат мисия, цел и извършват действия в тази насока, т.е. които имат не само идеи, но и се движат в такава посока. Тази трибуна е за всички, т.е. ние тук не искаме да даваме еднолична трибуна на някого, напротив, искаме да срещнем много хора, да разберем гледните им точки, техните идеи и пак казваме, те наистина да имат смисъл и да са етични, защото това цели нашата телевизия. Много правилно го каза. Идеята в най-общи рамки, както каза Лора, е наистина да изградим един мост между етичните инфлуенсъри и отговорните компании, да ги срещнем помежду им и да им помогнем да изградят дългосрочни устойчиви партньорства, които са печеливши за всички страни, включително и за обществото, защото ние много силно вярваме в идеята, че един човек, без значение дали се развива кариерно или има собствен бизнес, докато прави пари, трябва да прави света и обществото по-добри и да мисли не просто как да печели пари, а как чрез действията си може да допринася положително за останалите и за благосъстоянието на всички. И искаме да покажем на хората, че когато тръгнат и мислят в тази насока, наистина дори ще им се случват по-лесно нещата. Защото когато мислиш не само за себе си, а за останалите, когато ти им даваш нещо полезно, когато си добър, ще се чувстваш много по-удовлетворен. Тоест ти не си просто един консуматор, ти си създател, ти даваш добро, правиш добро и помагаш на хората да се развиват. И гарантирам на всички, които го правят, че ще се чувстват по-удовлетворени и наистина бизнесът им ще се случва по-добре. Ще се отличават от останалите и така ще могат да направят едни наистина добри връзки, контакти и по-дългосрочни партньорства. Много ми харесва, че вече започваш да използваш терминология от моята книга. Всъщност, книгата ми "Теорията на Александра Кантарели, създатели или консуматори" има за цел да разкаже точно тази концепция, как когато мислим като създатели, а не като консуматори, освен че ще допринасяме за света, ние ще бъдем и много по-успешни, много по-удовлетворени и ще изпълним живота си със смисъл, защото всъщност и според будизма, и според християнството, и според световно известни личности като Стив Джобс, като Форд, като Айнщайн, това е единствената форма, в която ние можем да получим истинско удовлетворение и да се чувстваме стойностни. Не просто когато ние печелим, естествено това не означава да се откажем от материалностите и от печалбата, но да даваме стойност и да правим градивни, смислени неща, така че всеки един бизнес може да бъде много по-успешен, ако внедри тази концепция за създателството и ако мисли как чрез своите продукти може не просто да придобива печалби, но и да прави света и обществото по-добри. Такива, как да ги наречем, предимства ще получат и инфлуенсърите, например, ако внедрят тази философия в своята дейност. Лора, ти като един инфлуенсър, който със сигурност подбира компаниите, с които работи и има качествени послания към публиката, която те следи, можеш да кажеш какви са предимствата за един инфлуенсър, който мисли като създател и не гледа просто да изкара пари от всичко, пак иска да изкарва пари, но го прави по стойностен начин, който е полезен за обществото. Пазарът на инфлуенсърите вече е наистина пренаситен. И това е проблем, тъй като всеки бизнес вече иска да се отличава, иска един инфлуенсър да работи с определен брой други брандове, не иска той да е точно такъв тип консуматор и т.е. да приема партньорства и да рекламира всичко. Напротив, всеки бизнес вече се стреми инфлуенсърът му да има изградена аудитория, да има положителен образ, да показва не е прекалено много брандове в профила си, да може той да се категоризира с определена публика, да има стойност това, което промотира, да има почерк в съдържанието, което създава, така че да може и неговият бизнес, свързвайки се чрез името на инфлуенсъра, да запази една добра линия, едно добро мнение на хората за него
а не както се случва в момента много инфлуенсъри да рекламират много брандове. Напротив, това вече се избягва и ще става все по-търсена линия в партньорствата между бизнесите и инфлуенсърите. Това, което казваш, е много интересно. Всъщност така функционира всяка една индустрия, когато започнат да се появяват, да се пренасища пазарът. По много естествен път се отличават по-стойностните и качествени кадри, да ги наречем така. Например, в сферата на програмистите в момента се случва това, че много от компаниите се изместват на изток и тук в България остава работа само за тези, които наистина са стойностни и качествени. Така че това ще стане и с инфлуенсърите. Повярвайте ми, те са твърде много за сметка на под 20% от рекламният бюджет на компаниите, който се отделя за инфлуенсъри. Така че по естествен път ще се отсеят и ще успеят истински само тези, които наистина са качествени. И защото за една фирма, аз като човек, който представлява фирма, си давам сметка, че ти искаш да градиш правилният имидж. И не би искал да се асоциираш с погрешните послания. Затова за теб е много важно не просто да платиш на някой човек, който има видимост, но да платиш на човека, който има правилната видимост, който има правилни послания и изгражда добър имидж за твоят бранд. Да, и според мен за това компаниите трябва да направят едно проучване, т.е. Да не се хвърлят веднага на брой последователи или на активност в профила. Напротив, те трябва да проведат едно проучване от към инфлуенсърите, за да могат те да намерят най-правилни за тях. А ние точно тук в нашата трибуна ще създадем една такава общност от етични инфлуенсъри и т.е. бизнесите тук ще могат по-лесно да отсеят и да намерят точно конкретен човек за техният бизнес. Точно така, ние имаме за цел да комбинираме етичните компании с етичните инфлуенсъри, така че това е една трибуна наистина за истинските инфлуенсъри, тези от тях, които вече са етични или онези, които се стремят. Да, които вече имат тази идея вградена в съзнанието си и искат да разберат как могат да изградят етичен имидж, как могат да придобият повече последователи по етичен начин и най-вече да монетизират своите последователи и това, което са изградили до момента, но по стойностен начин, защото наистина в света, в който живеем в момента, където има пренасищане във всяка една сфера и всеки може да стане инфлуенсър много лесно, защото в момента с погрешното съдържание много хора се умяват да станат известни, което не е правилно. Да. И в края на краищата не води до нищо градивно. Така че в света, в който живеем в момента, единствената ви опция е да се отличите с нещо и това нещо е доброто съдържание, качествените послания, подкрепата само на стойностни брандове, не просто работа с марки, за да печелите пари, а наистина инфлуенсърите, както каза Лора, компаниите да се направят едно проучване, но също важи и за инфлуенсърите, те да направят едно проучване, коя е фирмата, която им предлага работа, има ли тя качествени продукти, полезна ли е тя за обществото или всъщност функционира само за да прави печалба. Защото ако е така, тогава няма много смисъл от нея и повярвайте ми, има много качествени бизнеси, които биха искали да работят с вас, но в момента доверието е загубено. Много бизнеси избягват работата с инфлуенсъри, защото не искат да бъдат просто поредният бранд, който е рекламиран и то от инфлуенсър с некачествени послания, който веднъж рекламира една стойностна фирма, на следващия ден става известен с някаква глупост. Така че фирмите със сигурност целят да работят само с качествени хора. Точно така. В нашата интернет телевизия Ethical World TV искаме да отправим покана точно към такива инфлуенсъри, към такива бизнеси, където те да могат да се намерят взаимно, да си бъдат полезни, да изградят дългосрочни взаимоотношения, да бъдат коректни едни спрямо други и наистина да популяризират точно такива идеи. А под бизнеси визираме не само чисто компании, ами също така и бизнес клубове, консултанти, подкастъри, като цяло всеки един човек, който има полезна информация или опит, който би искал да сподели пред широка аудитория, както и хората с каузи или фирмите и частните лица, които работят по етичен начин и изкарват пари, докато правят света едно по-добро място за живеене. Това място е за вас, така че каним всички вас да заповядате, да изкажете своите идеи, да разкажете за своите начинания и да се срещнете с най-подходящите хора.
Ще ви очакваме. Можете да намерите нашите контакти под това видео. Свържете се с нас и станете част от промяната. Да изградим заедно една нова бизнес култура, която е много по-етична и много по-добра за целият свят и общество.